Здравейте ми, Боб! Сега ще направя битка между Ноч и Херобрайн. Имам си гост. Кажи здрасти. Здрасти. Здраво. Само че Сега, няма да е тук. Ще се каква бия битка ще правиш? Ами, между Ноч и Херобрайн. Ето. Ноч? Ето го Ноч. Да. Сега Херобрайн. Херобрайн. И започва битката между... Ого, да. И ти започва само с ръце. И да видим какво ще стига. Тъпо. Ма Ноч ще победи бас. Да, той е създателя на играта. Ето Ноч е по-силен. Ето създателят се казва Ноч. И може в този мод може и да... Ево, кога са били? Доста време. Ого, втори. Викай втори Ноч. Няма. Искам да видя Ноча колко Херобрайн не може да убие. Маха се от мене, бе. Помагай на своя брат. Гледай го науча брат си. Готово. Убий единия. Ноча ще убие и колко херата. Де да знам. Абонирайте се за него, харесвайте и коментирайте. И аз ще снимам, ама няма да е точно така. Ама защо подпали Ноча, бе? Талния създателят на Майнкрафт, като види, направо... Да, той пък сякаш ще гледа моят клип. Луиджи? Ти не си да много нахален. Ти ще да умира, бе. Не, така се, сега ще го трепя. Той ще. О, пич! Отместиш се, аз ще направя. Айде. Даде ми меча на зомбите. Как даде? Аз за първи път виждам. Не знам, убил го и не го даде. Гачи! Чай. Я дай да оттрепя това. Боже. Какво правим, бе? Я ще ги омагиосвам. Айде да се свършва видеото. Сега ще ги омагиосвам. Ще умрат ли? Трябва да захвърляме. За то сме в бачка. Аз съм действата. Това ще бъде техния край. Виж. Regeneration. Да, това не е убиване. Това вече е. Ари, края. Маля, аз засипах целия сейф. После наново ще го теглиш. Да, мога да се. Всъщност не го засипах, стана готин. Добре. Как залаги? Поправя се. Не. Мале, че залаги. Това беше чао.